достигнала до титлата от колежанското първенство. Разбира се, там звездата без Симеон Николов, който продължава да бъде звезда и в далечен Новосибирск. А сега Левски има възможност за още една брейк точка. Вайзик! И тази топка ще остане в игра. Браво на Иван Дунков. Сърцата игра в защита за Дея. Нова възможност обаче за Левски. Тодор Скримов тук не оставя никакви шансове за противодействие. А това е Ас на Добрев. 25 на 15. Първият гейм отива в сметката на Левски. Цветелин Цветанов по блокадата на Левски. Стоил Палев потърси изнената Георги Братоев със самоотвържени действия в защита. Отново Цветанов, този път с технично отиграване. Чудесна отборна работа в случая от тима на Дея. Може да поведат шампионите с 2-0. Не се получи атаката през центъра и в крайна сметка втората част приключва още при първата възможност. Йордан Лицканов атакува между блокадата на Дея. Лицканов записа точка. Какво прави Юлиан Вайзик? Шоуто на Вайзик продължи още един ас. 25 на 11 и Левски печели с 3-0 гейма. На 25 години трябвало през миналия сезон започна сезона по добър начин с печеленето на Суперкупата.